Добре дошли в Зона X, мястото, където оцеляването не е избор, а инстинкт. 16 различни характери влизат в най-напрегнатата битка на живота си. Война за 30 000 лева. Тук обаче никой не се бори сам. Всеки ще бъде хвърлен в отбор със съюзник, който може да го издигне или да го унищожи. Предизвикателствата са жестоки, а залозите високи. В Зона X в добро и лошо няма значение, има само победители и победени. След като са разпределени, всеки отбор отива в отделна зона, определена на случайен принцип. Там те ще имат основни приспособления за живот и вериги, които ще бъдат вързани за краката им. Свобода няма, само радиус, ограничения и инстинкт. С дадените провизии всеки отбор трябва да се изгради подслон и да си осигури комфорт, колкото и минимален да е, и да се надява, че ще издържи на студа, жегата, глада и психиката. Но Зона X не е само битка за оцеляване. Кой ще оцелее? И кой ще се пречупи под тежките условия на Зона X?